Hola, buenas tardes a todos los presentes. Добър вечер на всички присъстващи. Muchísimas gracias ante todo por estar aquí esta tarde de viernes. Много благодаря първо, че сте тук тази петъчна вечер. Soy la directora del Instituto Cervantes y estamos verdaderamente felices de poder organizar desde mi llegada aquí este acto con la Casa de la Literatura, con Jana Genova y todo su equipo. Аз само да се представя, съм директорката на Институт Сервантес в София и съм много щастлива, че така най-после успяхме да направим това съвместно събитие с Къщата за литература и превод и с Яна Генова. Bueno, como no, las gracias infinitas son para cuatro personas del mundo de la poesía en España que han venido desde Zaragoza. И разбира се, искрени благодарности за четирима специални гости от испански гости от Сарагоса. Nuestra querida Trinidad Ruiz, fundadora y editora de la editorial Olifante, que se dedica fundamentalmente a publicar poesía. Нашата скъпа Тринидад Руис, която е създател, основател на издателство Олифанте, което се занимава основно с издаване на поезия. Contamos también con los poetas Alfredo Saldaña, Ricardo Díez Pellejero y Celia Carrasco desde España. Тук при нас, разбира се, са и поетите Алфредо Салдания, Рикардо Диес Пелехеро и Селия Карраско Хил, също от Испания дойдоха специално. Y por supuesto, van a acompañarles en las lecturas poéticas de esta tarde. И разбира се, така ще бъдат с тях, ще ги придружават в литературните им четения. Tres poetas conocidos y reconocidos en Bulgaria, como son... Трима български много така познати имена, известни имена в поезията, които са... No tengo papeles, así que pido disculpas por mi pronunciación del búlgaro o mi no pronunciación. Нямам пред мен лист с имената, така че предварително се извинявам за произношението ми на български на имената. Иван Ланчев. Иван Ланчев. Йорданка Белева. Белева. Йорданка Белева. И Наталия Иванова. И Наталия Иванова. Bien, lo dije. Казах го. Браво. Muchas gracias a todos y por la comprensión. Много благодаря на всички и за разбирането. Voy a terminar con dos cositas también muy breves. En primer lugar, el origen de este encuentro. ¿Por qué juntarnos aquí con poetas españoles y búlgaros? И накрая ще завърша с две съвсем кратки неща. Каква е причината, защо се събираме тук български и испански поети? Primero, porque la editorial Olifante... con Ricardo Díez, que ayudó a nuestra querida y admirada, recientemente fallecida, Rada Panchovska. Първо, защото издателство Олифанте, заедно с Рикардо Диес и скъпата ни, за съжаление, наскоро отишла си от този свят Рада Панчовска. A dar a conocer una serie de poetas, muchos muy conocidos en Bulgaria, pero desconocidos en España. Издават няколко, така една плеяда поети, много добре познати в България, но непознати в Испания. И como directora del Centro Cultural de España en Bulgaria, me parecía una obligación del Cervantes. И аз като директор на Испански културен институт тук в България, ми се струваше задължително ние от Институт Сервантес, que los amantes de la literatura y la poesía en este país дадем възможност на любителите на испанската литература и поезия sepan que en España empieza a conocerse gracias a personas como Trinidad y su editorial. И да разберат вече, да знаят, че благодарение на хора като Тринидад и Рикардо в Испания a nombres como los que acabo de nombrar, que son jóvenes y no sé el tiempo que llevan en sus carreras, pero que les auguro muchísimo éxito. Вече в Испания имат възможност да, така, хората да се запознаят, почитателите на поезията да се запознаят с млади, много така обещаващи български имена в това изкуство.
y a otros nombres que aunque todavía no estén aquí, pero que ya nos resultan muy familiares, como puede ser Георги Господинов, presente en la antología. Освен вече тези имена, няколко имена, които споменах и които са тук сред нас, в тази антология присъстват и други много добре познати, например Георги Господинов, Амелия Личева. И le veía antes, pero ahora no le veo, un poeta que ha venido especialmente desde Бургас. И преди малко видях, сега нещо не го виждам, един поет български, който дойде специално от Бургас. A quien le agradecemos infinito su presencia. На когото безкрайно много благодарим за присъствието. Иван, apellido, por favor. Иван, фамилното ви име, моля. Okay. Благодаря. Es complicado, es muy complicado. Малко ми е трудно. Pero he leído la traducción de sus poemas que han hecho en Olifante. Но прочетох вече превода на вашите стихове, които са направили в Олифант. Bien. Después de estos agradecimientos a los presentes, a que nos sigan por streaming, porque esto se está emitiendo en streaming, me voy a callar y voy a dar la palabra a la profesora y gran figura del hispanismo búlgaro, Лилиана Табакова. И след тези няколко думи на благодарност, аз ще замълча и ще дам думата на една голяма преподавателка и българска испанистка, Лилиана Табакова. Que no solo va a moderar el encuentro y las lecturas poéticas, sino que ha estado trabajando, traduciendo al búlgaro los poemas que tienen todos ustedes. Която не само тук ще ни помага в тази среща, но тя е и превела стиховете на испанските поети. Y que, visto que la antología que se presenta de Olifante fue traducida en búlgaro por Rada Panchovska, nadie como ella, que la ha conocido, ha trabajado con ella y la quiere, igual que todos los españoles o hispanohablantes, que la echaremos muchísimo de menos. Разбира се, имайки предвид, че преводите на българските поети в испанската антология е направен от Рада Панчовска, която Лилиана Табакова много добре познаваше и много, много обичаше, както и всички нас, всички испанци, испаноговорящи. Porque la verdad es que espero y lanzo el ruego, la petición de que a cualquier traductor que viva en Bulgaria y que le interese la poesía en español. Също използвам и възможността да изразя своята надежда и да отправя една молба към всички български поети, които знаят испански. Retomen o cojan el testigo de nuestra querida Rada, que ha sido la que más ha hecho por difundir los poetas españoles en Bulgaria. Да продължат, така да поема щафетата, да продължат делото на нашата скъпа Рада, която направи ужасно много за това испанските поети, испанската поезия да бъде разпознаваема в България. Bueno, querida Rada, donde quiera que estés, todo nuestro cariño y nuestro respeto por tu enorme trabajo. Скъпа Рада, където и да си, приеми нашата обич и огромно уважение за всичко, което си направила. Gracias. Добър вечер. Buenas tardes. Благодаря за милите думи. Gracias por las amables palabras. Преди всичко искам да предупредя, че имах много малко време, за да направя преводите. Antes que nada me gustaría advertir que tenía muy poco tiempo para hacer las traducciones. Поради което моля да ме извините за несъвършенствата, които ще забележите. Y por eso pido perdón por las imperfecciones que vais a notar. Надявам се малко по-нататък да можем да представим същите тези наши гости с по още няколко стихотворения, публикувани. Espero que más tarde podamos presentar a nuestros invitados con más poemas suyos publicados. Така. Всъщност, моята дружба, да го наречем, с Рада Панчовска, започна от създаването на една друга антология, от която са минали вече
22 години. Мия мистат Конрада Панчовска емпесо е асе явно с 22 años cuando salió, se publicó, se creó otra antología. Всъщност малко преувеличих, 11 години. Bueno, he exagerado un poquito, son 11 años. Така. Това са 8 български поети, които представихме на един фестивал в Кордоба, наречен Космопоетика. Son 8 poetas búlgaros que nosotros presentamos en un festival de poesía de Córdoba que se llama Cosmopoética. Рада с своя много добър вкус и добрата си подготовка. Рада con su buen gusto y su buena preparación. Подбра следните автори, просто искам да ги прочета за българите, които са тук и ще оценят за какво става дума. Seleccionó a los siguientes autores. Voy a leer los nombres para el público búlgaro que se van a dar cuenta y van a apreciar los poetas. Иван Теофилов, Христо Фотев, Николай Кънчев, Биньо Иванов, Екатерина Йосифова, Иван Цанев, Кирил Кадийски и по наше настояване с Хуан Антонио Берниер включихме и Рада. Bueno, y por además de estos nombres que ha mencionado Lili, por insistencia, por nuestra insistencia también hemos incluido a Рада Панчовска. Поради което изключително много ме развълнува и подбора на авторите в тази чудесна нова антология. A mí me emocionó mucho también la selección de los autores en esta nueva y maravillosa antología. Защото има някаква логическа последователност в имената, които представя Рада на испанската публика. Porque hay una consecuencia lógica de los nombres que presenta Рада ante el público español. Рада беше особен човек, всички я познаваме. Рада era una persona singular, especial. С една особена чувствителност. Tenía una sensibilidad especial. Умение да прави приятелства, да бъде верен приятел. Habilidad de hacer de crear amistades y de ser buena amiga. И да бъде изключително последователно във възгледите си, когато става въпрос за работа с превод. И de ser muy coherente en sus puntos de vista cuando se trata de trabajar una traducción. Превела е на български поне 150 испански и испано-американски поети. Ha traducido al búlgaro al menos 150 poetas búlgaros e hispanos. Perdón, españoles e hispanos. Hispanoamericanos, sí. Hispanoamericanos. И също ще прочета един списък. Y bueno, ahora voy a leer otra lista. Gustavo Adolfo Becker, José Ángel Valente, Clara Janés, María Victoria Atencia, Ángel González, Ana María Navales, Luis Alberto de Cuenca, Luis Felipe Vivanco, Miguel Labordeta, Luis Rosales, Ángel Guinda, Antonio Gamoneda, Alfonsina Storni, Jorge Luis Borges, Octavio Paz, José Emilio Pacheco, Hugo Mujica, entre muchos más. Y още много други. И виждате, че отново става въпрос за един железен критерий при подбора. И ustedes ven que se trata otra vez de un criterio muy sólido en la selección de estos nombres. Често са и помагали, разбира се, и нейни испански колеги. Muchas veces le han ayudado compañeros españoles suyos. Като, например, Рикардо, който е тук сред нас. Como, por ejemplo, Ricardo, que está entre nosotros. За който разбирам, че също е помогнал при подбора на антология Del Cuento Aragonés. Y ahora me doy cuenta de que él también le ha ayudado en la selección de la antología Aragonski разказ. Cuentos aragoneses. Съвременни, да.
след малко ще го помоля да сподели накратко. Dentro de un poquito le voy a pedir que comparta con nosotros su experiencia. Мисля, че много думи е излишно да кажем за Рада, защото ще бъдат клишета. Creo que no es necesario decir demasiadas cosas, demasiadas palabras sobre Рада, porque serán cliché. Всички я познаваме. Todos lo conocemos. Но настоявам, че в нейните 12 или 13 стихосбирки, собствени, pero insisto en que en sus poemas, en sus 12 o 13 poemarios suyos propios, винаги има прекрасни стихове. Siempre hay poemas maravillosos. И се надявам колегите тук да не сметнат, че си силвам, изхвърлям. И espero que nuestros compañeros que están aquí no crean que estoy exagerando. Porque hay especialistas en literatura búlgara. Защото тук има и специалисти по българска литература. Винаги в тези стихосбирки има и по 2-3-4 гениални стихотворения. Siempre en estos poemarios hay 2-3-4 poemas geniales. Някои от тях, надявам се, да са попаднали в селекциите на различни поети, които са превеждали Рада по списания. Algunos de estos poemas espero que estén entre la selección de los poetas españoles que hayan traducido a Rada al español. И може би е хубаво един ден да ги съберем в една отделна стихосбирка, защото са разпръснати на много места. И probablemente sea una buena idea reunirlos un día en un poemario, porque sé que están esparcidos en distintas ediciones. Тъй като гостите ни са много по-интересни, а за Рада знаем всички много. Ya que nuestros invitados son mucho más interesantes y todos sabemos mucho de Rada. Бих поканила Рикардо да разкаже накратко за работата си с нея, за познанството си с нея. Ahora me gustaría invitar a Ricardo que nos explique un poco sobre la experiencia que tiene con ella, su trabajo con ella. И да кажа, че най-добрият начин да се почете един поет е да се чете неговата поезия и да се чете поезията на неговите приятели. И финалменте deciros que la mejor manera de rendir homenaje a un poeta es leer su obra y la obra de sus amigos. Което ще направим веднага след като Рикардо сподели своите спомени. Lo cual vamos a hacer inmediatamente después de que Ricardo comparta con nosotros sus recuerdos. Buenas tardes. Добър вечер. Muchas gracias, Liliana, por tus palabras y bueno, solamente corregir que en la edición de los cuentos yo no participé. Много благодаря на Лиляна за думите и само тук една поправка да внеса, че в Рагонските разкази аз нямам участие. Quiero aprovechar también la oportunidad para declarar mi respeto absoluto por el trabajo de Rada Pamchoska, que era una auténtica persona, una hormiga devota al trabajo y a la perfección de la... И също искам да така използвам възможността да изкажа своето възхищение от Рада Панчовска, която беше така беше невероятен човек, беше като истинска мравка, работеше в преводя. Y con quien he tenido una relación intensa desde 2017 hasta el momento de su muerte. И с която така поддържам много интензивни и тесни отношения още от 2017 до момента на смъртта й. Y bueno, a vuestra disposición que... И сега съм на ваше разположение. ¿Quieres compartir alguna experiencia en particular? ¿Искаш ли да споделиш някое конкретно преживяване? Bueno, sí, mira,
yo conozco, empecé a trabajar con Rada durante 3 veranos consecutivos en la Casa del Traductor de Tarazona en España. Аз работих с Рада продължение на 3 лета, 3 последователни лета в къща за превод в Тарасона, в Испания. Sí, en los que hacemos 2 antologías. И там правим 2 антологии. Una de autores aragoneses. Едната е на арагонски автори. Que tradujo ella para publicar en MOP, en la revista Mar. Която тя преведе, за да бъдат публикувани в списание Море. Море, sí. Y a continuación empezamos el trabajo que nos ocupó pues unos 3 años. И след това започнахме и така работата, която ни отне около 3 години. En el que primero se publicó un 3 poemas de cada uno de los autores de esta antología. А в което първо бяха публикувани по 3 стихотворения от всеки от авторите в тази антология. En la revista Imán en España, que en entonces era yo el director. В списание Imán в Испания, чийто директор бях аз тогава. Y редактор, да. Y 2 poemas más de cada autor que son los que aparecen en esta antología. И също по 2 още стихотворения от всеки автор, които вече се появяват в тази антология. Bueno, el trabajo con Rada, como podéis observar, yo no hablo búlgaro. Работата с Рада, както вие така много добре можете да забележите, аз не говоря български. Mi trabajo con Rada fue la reescritura en español de aquellos poemas. Всъщност моята работа беше като едно пренаписване на тези стихотворения на испански. Todos los poetas que están incluidos en esta antología son grandes poetas. Всички поети, които са включени в тази антология са големи имена. Y la intención era devolver esa buena factura en el español. И намерението беше те така да получат същото признание в Испания. Entonces, tuvimos un trabajo de discutir palabra por palabra, verso por verso, poema por poema. И нашата работа беше да дискутираме дума по дума, стих по стих, стих по стих. Que nos llevó esos 3 años en los que intercambiamos, además de estas 3 estancias juntos, no sé, cientos, miles de correos electrónicos. И цялото това нещо се случи в продължение на тези 3 години, които освен тези наши 3 срещи, които имахме на живо, си обменихме може би стотици или хиляди имейли. Y del que guardo un recuerdo muy bonito de un momento de la finalización de este trabajo. И аз имам така пази в себе си много, много хубав спомен от вече крайния етап на това наше дело. Cuando ya habíamos terminado, digamos, cuando ya estábamos conformes con el trabajo que habíamos alcanzado. И когато вече бяхме съгласни с това, което сме постигнали. En el que estaba en la habitación de Rada, en la casa del traductor de Tarazona. И аз бях в стаята на Рада в къщата за превод в Тарасона. Y Rada estaba ahí. Rada беше там. Con los poemas en búlgaro. С стихотворенията на български. Y yo iba leyéndole despacio cada poema en español. И аз си четях бавно всяко стихотворение на испански. Y ella iba asintiendo con la cabeza. И тя кимаше така с глава. Y por fin, cuando acabamos la lectura y no tenía ya ninguna objeción Rada. И накрая, когато свърших аз с четенето и тя нямаше нито едно възражение. Ya dimos por zanjado el trabajo. Вече сметнахме за приключена работата. Un tiempo después enviamos el trabajo a la editorial Olifante. Малко след това изпратихме тази наша работа на издателство Olifante. Que es una de las es la para mí una de las mejores editoriales de poesía de España. За мен това издателство е едно от най-добрите за поезия в Испания. Y bueno, lo evaluó su editora Trinidad Ruiz. Издателката Тринидад Руис така направи една оценка на стиховете. Y nos llevamos la gratísima sorpresa de que lo distinguió la editorial con el 6º premio a la traducción Marcelo Reyes. За нас беше огромна изненада, че издателството го отличи с 6 с награда за най-добър превод на поезия.
Много благодаря. Ще продължим да разговаряме. Gracias, seguiremos hablando. Vale. Сега ще можем да се убедим в това, което говори, разказа Рикардо и в резултатите от антологията. И затова ще поканя Фредо и Валанджев. Ahora podremos convencernos de lo que nos ha dicho Ricardo y de los resultados de este trabajo. Y permítanme invitar a Иван Ланджев и Алфредо Салдания. Buenas tardes. Добър вечер. ¿Empezamos ya? Sí, sí, ya tengo que voy a hablar. ¿Leo yo primero? ¿Empiezo sí, yo? Por favor, sí. Empiezo con mi poema, ¿no? En un poema se titula La palabra labrada en el aire. Моето стихотворение се казва Думата е гравирана във въздуха. Se desliza sin anclarse. Cruza la duna a través del aire y, sin detenerse, vuela tan alto o tan bajo que al caer se eleva. El signo guarda en su adentro el recuerdo de un vacío lleno de su hueco. El afuera inabordable de un sentido roto. Va por el aire. Golpea la rama con un silbido y su pobre corazón se traslada tan lejos o tan cerca que apenas se deja oír. Como es arriba, así es abajo. Вижте, че тук е на български същото си говорение. Думата е гравирана във въздуха. Приплъзва се, нали няма корен, прекосява дюната по въздуха и без да спира, прелита така високо или толкова ниско, че припадането се издига. Знакът пази в себе си спомена за една празнота, изпълнена от кухината му, за необятното вън на прекършения смисъл. Минава по въздуха със свистене, се блъсва в клона и бедното му сърце се пренася толкова далеч или така близо, че се чува едва. Каквото е горе, това е и долу. Драги гости, пред нас имаме двама университетски преподаватели. Queridos invitados, ante nosotros tenemos a dos profesores universitarios. Специалисти по литература. Especialistas en literatura. Y también, bueno, por los gafos nos vais a reconocer. Да. Алфредо Салдания е роден в Толедо, публикувал е няколко книги поезия, тук изчитам поне 7 заглавия. Алфредо Салдания nació en Toledo y ha publicado algunos libros de poesía, aquí tengo varios títulos. Títulos, ще ми позволите да не ги изчитам. Докато не ги преведем на български. Pues no los voy a leer porque todavía no están traducidos al búlgaro. Така. Професор е по теория на литературата и сравнително литературознание в университета в Сарагоса. Е професор на теория на литература и литература компарада в университет в Сарагоса. Да. И се занимава с културна критика, с съвременна литература и с писане на есета за модерността, постмодерността, философия на културата, естетическа теория.
и се дедика на критика cultural и литература контемпоранея, también es autor de ensayos, también... ¿Qué más has dicho? Pues no, que tampoco voy a explayarme mucho, докато Иван Ланджев, както всички знаем, е поет и сценарист, но е доктор по руска. Mientras que Iván Ланджев, como todos sabemos, es poeta, ensayista, es guionista, pero es doctor en literatura clásica rusa por la Universidad de Sofía. Но преди това е завършил философия и културология. Pero antes de esto se graduó también por la Universidad de Sofía en filosofía y estudios culturales. И затова бих искала да задам и на двамата, а ще прочетеме вероятно и ваше стихотворение от антологията на испански. Bueno, supongo que vamos a leer su poema también de la antología. Lo vas a hacer tú, por favor. Какъвто е редът? Да. Sí, tú lees el suyo. Sí. ¿En español? En español. Ahora invertimos el orden. Sí. Que antes lo he leído yo. No, pero vamos a ver. ¿No tiene que leer primero Iván? Ah, може би първо и luego... Той го няма, сигурно. Едва ли има... А, добре, чудесно. Да. Оригинал и след това... Да, да. Добре. Ти лес либро. Добре, си. Това се казва недоразумението. Извини ме, че така отнемам ценното ти време, а какво ли друго може да се прави с ценно време, ако и не се отнема? Извини ме, но успя ли да я видиш? Забеляза ли? Марианската падина помежду ни и това гигантско многоточие над нея. Въжен мост, по който нито аз ще мина, нито ти. За онова, което стана, сигурно си има име. Някой тънък познавач на всичко би го изразил. Как нещо се е счупило, как неочаквано с теб сме заговорили на различни езици. А не сме. По-просто е. Езикът си говори с мен. През цялото това тъй ценно време. И знаеш ли, не сме те споменавали. Bueno, Iván, perdóname, voy a intentar leerlo bien y no destrozarlo demasiado. Извинявай, Иван, ще опитам да го прочета хубаво и да не го развалям чак толкова много. Може да стане по-хубаво. Bueno, incluso puede ser mejor. Bueno, no lo sé. El malentendido. Perdóname si así te despojo de tu valioso tiempo. Pero, ¿qué más puede hacerse con el valioso tiempo aún si no se nos arrebata? Perdóname, pero ¿has podido verla? ¿Has percibido la fosa de las Marianas entre nosotros y esos puntos suspensivos gigantescos sobre ella? ¿Un puente de cuerdas por el que ni tú ni yo pasaremos? Para lo que sucedió, probablemente habrá un nombre. Ningún fino conocedor de todo lo expresaría, como algo está roto, como inesperadamente contigo hemos empezado a hablar idiomas distintos, pero no. Es más simple. La lengua habla conmigo durante todo este tiempo tan valioso. Y sabes, no te hemos mencionado. Моят въпрос и към двамата е... Ми прегунта, лос дос. Бидейки преподаватели и занимавайки се професионално с литература... Siendo profesores y dedicándose profesionalmente con, a la literatura. Как виждате мястото на традицията в собствената си поезия и в тази на поколенията, които започват да работят след вас и в момента изцяло разграждат нашата представа. Cómo ven ustedes la tradición en su propia obra y en la obra de las generaciones que van llegando después de vosotros y que van destruyendo y más que nada sí de en la generación de los más jóvenes
И най-вече поколението на най-младите. Como Celia, que luego, като, luego като la vamos Celia, a preguntar. Que destruyen la idea de lo que es el cuerpo del libro, de lo que като решат идеята за, за, за книгата, за, за тялото на книгата. Sí. Y двамата. Bien, bueno, yo antes de nada, antes de responder, sí. quiero decir que parte de mi poesía también se puede leer en búlgaro. Аз преди да отговоря на въпроса, искам само да кажа, че част от моята поезия също може да се чете на български. Gracias precisamente a una persona que, aunque no esté con nosotros en cuerpo, sí que está, ¿no? En el corazón de todos, que es Rada Panchowska. Благодарение на един човек, който може да не е с нас физически, но е в сърцата на всички ни, Рада Панчовска. Ella preparó una edición, una antología, ella hizo la selección y, por supuesto, la traducción de esos poemas, lo publicó en su editorial, en Próxima RP. Un libro que para mí resulta ilegible porque está publicado solo en búlgaro, ¿no? Y en bilingüe solo aparece el índice, ¿no? Pero bueno. Тя направи подбора на, на стихотворенията и направи една антология, в която се появявам аз, която за мен е, е нечетима, защото е на български. Bueno, y ahora contestando ya un poco... Y сега вече към въпроса на Лили. A lo que plantea Лили. Uh-huh. Bueno, yo creo que la tradición, claro, es como la fosa de las Marianas, ¿no? Аз мисля, че традицията е като Марианската падина. Un pozo sin fondo, ¿no? Тя е бездънна. Un pozo donde hay multitud de tesoros, ¿no? Където има много съкровища. Con los que podemos alimentarnos y crecer, ¿no? С които можем да се подхранваме и да израстваме. En poesía, ¿no? Entonces hay que ser valientes, ¿no? Затова човек трябва да бъде смел. Hay que ser valientes y enfrentarse a esa tradición. И да се изправи срещу традицията. Con la intención también, con el objetivo de hacerla progresar. С намерението и с целта да я накара да се развие и тя да прогресира. Con el objetivo de que esa tradición siga desplazándose, siga transformándose y siga creciendo. За да може и тя да израства, да се трансформира, да върви напред. T.S. Eliot lo decía muy bien, ¿no? Que el valor de un poeta se aprecia bien cuando cogemos a ese poeta y lo enfrentamos a la tradición. Стойността на един поет може да се оцени най-добре, когато го вземем и го изправим срещу традицията. Y entonces podemos, estamos en condiciones entonces de ver lo que ese poeta ha tomado de la tradición. И тогава можем да видим какво е взел този поет от традицията. Y lo que ha aportado. И какво е допринесъл. Para que la tradición siga transformándose. За да може тя да продължава да се трансформира. Bueno, Lili ha mencionado a Celia. Celia es un ejemplo, ¿no? De una poeta joven, ¿no? Lili спомена Celia, да, и това е пример за млад поет. Que mira de frente, ¿no? A la tradición, смел, ¿no? Който гледа напред. Con el riesgo a veces también de desestabilizarse un poco también, ¿no? С риск понякога също така да се разклати малко. Pero eso es algo consustancial a la poesía, ¿no? Но това е нещо съществено в поезията. Ако правилно разбирам въпроса, той засяга връзката между традицията и сега най-младото поколение, което пише. Си ентендидо биен ла прегунта, се трата де ла традисион, де ла релацион ентре ла традисион и ла генерацион мас ховен. И ще ми се винаги да си даваме сметка, че нищо никога не започва от нас и не свършва с нас. Ме gustaría que siempre nos diéramos cuenta de que nunca nada empieza con nosotros. И дори когато се... екипираме и тръгваме на бунт срещу традицията. Incluso cuando rebelamos contra la tradición. Ние всъщност пак сме зависими от нея. Ние не можем да скъсаме връзката с нея. Seguimos dependiendo de la tradición, es que no podemos cortar esta conexión que tenemos. Отнеми време всъщност да разбера като читател колко трудно им е било и продължава да им бъде на постмодернистите, че всички тия смешки и пародии, те не са от хубаво. Те са от незнание какво да направим. Me ha costado leyendo a los postmodernistas entender sus bromas. Yeah. Es que ellos lo hacen porque no saben qué hacer. Да, защото като има хилядолетна традиция на буквата преди теб. Porque cuando hay una tradición milenaria. И в класичните форми всичко е казано вече прекрасно. Y en las formas clásicas ya todo está dicho. Ти си в много трудна ситуация. Tú estás en una situación muy difícil.
Бродски го казваше на едно място, ако вече е написано, че очите на любимата са сини като езера, аз какво да кажа? Талико му дихо Бродски, си я алген ескрибио, ке лос охус де ла амада сон азулес кому лагос, ке мас пуедо десир йо? И аз трябва да се направя на оригинален и да кажа, че те светят в синьо като фара на моя Кадилак. Ентонсес йо тенго ке сер мас оригинален и десир, ке ейос емитен уна луз азул кому las luces de mi Cadillac. И всъщност тази ирония не е дошла от стремеж да бъдем cool, ами просто не сме знаели какво как да постъпим. Esta ironía proviene no de nuestra aspiración a ser más cool, sino porque simplemente no sabíamos qué hacer. По-скоро трябва да си даваме сметка, че сме в постоянна връзка с традицията. Así que nos tenemos que dar constantemente cuenta de que seguimos estando en relación con la tradición. И всеки голям иконоборец първо е научил правилата, за да може да ги наруши. Да речем, Малевич не е почнал да рисува черния квадрат. Научил се да рисува първо. И cada gran rebelde no empezó con rompiendo la tradición. Por ejemplo, Малевич primero no pintó su cuadrado negro primero. Él primero aprendió a pintar y luego lo hizo. Тоест ние да можем да овладеем класическия стих, формите доколкото можем и след това вече да кажем ние сме свободни от тях и късаме с традицията. Lo que primero que tenemos que hacer es dominar bien las formas clásicas y luego ya decir si ya somos libres para romper con ellas. Това последно ще кажа, винаги е било някаква тежест, ами прекрасна възможност това, че в литературата аз мога да говоря с всичките си любими мъртъвци. И para mí siempre ha sido una gran oportunidad en la literatura que yo puedo hablar con mis favoritos muertos. Да, и те стоят на нощното ми шкафче и са ми като бащи. Дете, аз мога да си говоря с тях, мога да споря с тях. Ми ме сие де ночи, сон como mis padres. Yo puedo hablar con ellos, puedo discutir con ellos. И се получават стихотворения от този диалог. И luego surgen poemas a base de este diálogo. Това е моето отношение към традицията. Малко е да постъпваме като както Тарантино прави с известните форми в киното. Esta es mi actitud hacia la tradición. Tenemos que hacer lo que Tarantino hace con el cine, en el cine. Много благодаря. Аз мисля, че ще продължим този диалог нататък. Yo creo que seguiremos este diálogo más tarde. И сега ще поканя да дойдат Селия и Наталия. Y ahora invito a Celia y Natalia. Buenas tardes y muchas gracias a quienes habéis hecho posible este acto. За всички, които направиха възможно това събитие. Voy a leer un poema que se titula Granada. Аз ще прочета едно стихотворение, което се нарича Нар. Granada. Quise ser juventud de una granada. El paño de ababol que nos baldea las arterias. El néctar aún mojado del carmín. Que nos hidrata, el petirrojo, que anida en los cimbreos de una tez a simple vista envejecida, o el corazón que nunca olvida, las colmenas melifluas del cariño, ni sus celdillas de ilusiones coaguladas. Ahora soy el acné de esa granada. Voy reventando poco a poco los instantes del reflejo. Resquebrajo sus granos uno a uno con las uñas y les voy sacando el agua para no asfixiarme solo en el sabor y para así explotar cada latido formando otra pepita de palabras. Ще ви запозная сега с превода. Ahora voy a leer la traducción. Нар. Исках да съм свежестта на някой нар. Килимът от макове, който запушва артериите. Все още мокрият нектар от дива роза, който ни уводнява.
червеношийката, която гнезди в гънките на видимо състарената кожа. Или сърцето, което никога не забравя сладките кошери на нежността. Нито килийки са засъхнали мечти. Сега съм пъпките по този нар. Малко по малко разпръсвам мигновените отблясъци. Пукам зранцата му едно по едно с ногти и стисквам от тях течността, за да не се удавя само в вкуса. И така да взривя всеки удар на сърцето, раждайки нови зранца от думи. Както виждате, имаме две скандално млади поетеси. Dos poetisas се скандалосаменте ховенес. Точно това поколение, което мен толкова ме вълнува. Que son de esta generación que a mí me apasiona tanto. Защото са младите хора, с които аз работя. Porque son las personas jóvenes con las que trabajo yo. И непрекъснато ме изненадват. И ме están sorprendiendo. Както разочароват, така и възхищават. Me decepcionan y me tienen admirada. Затова всъщност зададох и въпроса за традицията. Por eso he formulado la pregunta de la tradición. Искам да попитам и двете. Me gustaría preguntar a las dos. Вие и двете учите все пак неща свързани с литература, с журналистика. Ustedes estudian algo relacionado con periodismo, literatura. Ще вметна, че Наталия също знае испански, защото учила в една от испанските гимназии. Solo voy a mencionar que Наталия habla español porque ha estudiado en una de las bilingües con español. Имате ли усещането, че вашите връзници не четат никой друг освен себе си? Tiene la sensación de que las personas de su edad no leen a nadie excepto a sí mismos. И че има опасност добрия вкус да бъде задушен в потока от блогери, Facebook публикации. И че existe peligro de que добрия вкус. Que el buen gusto sea asfixiado entre los blogueros y todas las publicaciones internas. Как се ориентирате? Какъв е вашия критерий за добра литература в рамките на вашето поколение? ¿Cómo se orientan ustedes? ¿Cuál es su criterio de buena literatura en vuestra generación? Voy a ir por partes. A mí, una части. En primer lugar, yo sí también estudio algo relacionado, estudio filología hispánica. Да, също уча нещо свързано. Аз уча испанска филология. En la Universidad de Zaragoza. В университета в Сарагоса. Alfredo Saldaña ha sido mi profesor. И дори Alfredo Saldaña бил мой преподавател. Y bueno, yo sí que creo que existe un riesgo en las derivas tecnológicas que está tomando la literatura. Аз наистина смятам, че има известен риск в тези технологични залитания, които минава литературата напоследък. Porque para mí la poesía tiene que ver mucho con la lentitud y con la paciencia. Защото за мен поезията е много свързана с бавността, с търпението. Con la corrección y quizás todos estos medios lo que estén haciendo sea promover algo instantáneo. И може би всички тези средства по някакъв начин така насърчават нещо мигновено. En lo que muchas veces no tenemos tiempo de reflexionar. И нещо, което много, много често нямаме време въобще да размишляваме върху него. Aunque también es verdad que es una vía para conocer nuevos autores y nuevas voces. Въпреки че от друга страна пък това е начин човек да се запознае с нови имена, с нови автори. Y es verdad que muchos jóvenes encuentran su camino al principio por la red. Също така е истина, че много млади поети така си пробиват път първо в мрежата.
Y si tengo que hablar de mi relación con la tradición, относно моята така моята връзка, моето отношение с традицията, me remito un poco a lo que han comentado antes. Мога да се върна малко с това, което вече стана дума, porque también creo que no podemos decir nada nuevo, pero sí decirlo de otra manera. Защото аз смятам, че да, ние може да не можем да кажем нищо ново, но може да го кажем по друг начин. Y que para decirlo de otra manera hay que conocer cómo se ha dicho antes. За да го кажем по друг начин, трябва да знаем как е било казано и преди. Entonces, ahí es un poco donde yo me sitúo y también intento trabajar con el riesgo y con nuevas formas de decir. И там някъде намирам аз своето място, трябва да работя с риска и с новите начини за изразяване. Y esa sería un poco mi idea. И това е моето мнение. До голям степен се съгласявам с нейното насилие и това, което си мислях и по принцип си мисля. Hasta cierto punto yo estoy de acuerdo con lo que ha dicho Celia y lo que yo pienso е, че точно тази епоха на видимост, социалните мрежи и присъствие. Es que en esa época de visibilidad y de presencia en las redes sociales е много лесно човек да получи непосредствено възнаграждение за нещо, за което не е достатъчно обмислено. Es muy fácil obtener una ganancia por algo que no ha hecho bien. И за мен това е един голям проблем от гледна точка на това, че човек трябва да знае и да приема, че се развива. И para mí es un gran problema porque uno tiene que darse cuenta y entender de que se está desarrollando. И че трябва да се развива и не е непременно готов, завършен автор. И tiene que desarrollarse y no siempre es un autor ya acabado. И от тази гледна точка, разбира се, Дали четем се един друг така? И си, desde este punto de vista sí, nos leemos el uno al otro. Но се надявам и ми се струва с всички недостатъци на моето поколение, които не са малко. Bueno, y yo espero y me parece a pesar de todas las imperfecciones, defectos que tiene nuestra generación, que no son pocos. Че оценяваме литература. Espero que apreciemos, que sepamos apreciar la literatura. Общо заето да. Bueno, esto es en líneas generales. Много благодаря. Muchas gracias. Дали да не прочетем сега вашите си потворения? Pues ahora да. Podemos leer su poesía. Първо на български, да. Така. Разговор. Кога ли ще те разбера, безславно мое тяло, застъпило живота с нокът? Бе там и страдаше за своето. Навярно по неволя те подведох с близост някоя. За внезапното докосване до нещо, което е веднъж си го спомняш като вечно. Но в тих следобед, когато почвата е мека, а слънцето е косо както всяка есен, ще чувствам, че ми казваш всичко. Ръката ти ще хвана сякаш чужде и най-накрая ще поискам прошка. Conversación. ¿Cuándo llegaré a conocerte, cuerpo mío sin gloria, apretando la vida como un clavo? Estabas allí, sufriendo por algo tuyo. Quizá por haberte llevado con alguna intimidad, con el repentino roce de algo que una vez fue y que recuerdas como eterno. Pero en una tarde tranquila, cuando la tierra es blanda y el sol oblicuo, como cada otoño, sentiré que derramas tu corazón. Tomaré tu mano como si fuera la de otro. Y finalmente pediré perdón. Та представе. Благодаря много. Gracias.
Да, а в представянето си Селия е споделила, че се интересува от теми, които са най-вечните. Хода на времето, сънищата, мечтите, болката, любовта, паметта, природата, крехкостта на човешкото създание. En su presentación, Celia ha compartido que, bueno, que los temas que le interesan son eternos, como el paso del tiempo, la tradición, el sueño, el duelo, el amor, la memoria, la naturaleza, la fragilidad, la melancolía. Явно колкото сме по-млади, толкова повече се вълнуваме от хода на времето. Cuanto más jóvenes seamos, tanto más nos emociona, nos interesa el paso del tiempo. Нека да видим от какво ще кажат за това Рикардо. Ahora, a ver qué nos van a decir de esto, Ricardo. Y... Wow, моля да ми извините. Йорданка, между другото, прочетох вашето стихотворение, преведох го и много го хареса. А сега името го забравих. Bueno, pues he leído su poema, lo he traducido, me ha gustado mucho y ahora se me ha ido el nombre. Йорданка, sí. David. Давид, разбира се. Често сънувам баба ми седнала. Сънят ми е пейка за припек под слънце от два свята. Понякога сядам с гласа си до нейния, но това не се разговори. Нещо като аз да й казвам: бабо, колко е хубаво, че не си умряла. Докато тя ми казва: Данче, и аз те сънувам жива. После пейката се разпада. A menudo sueño con mi abuela sentada. Mi sueño es un banco para salir al calor, bajo el sol de dos mundos. A veces me siento con mi voz junto al de ella, pero estas no son conversaciones. Es algo así como si le dijera: qué bien, abuela, que no te has muerto. Mientras ella me dice: hija mía, yo también te sueño viva. Luego el banco se desvanece. Всъщност, Рикардо е един особен случай сред нашите поети. Рикардо е un caso especial entre nuestros poetas. Имаме пред себе си един инженер. Porque tenemos entre nosotros un ingeniero. Практикуващ. Además, practicante. Как стигна до поезията? ¿Cómo has llegado a la poesía? La pregunta es cómo he llegado a la ingeniería. Въпросът е как стигна до инженерството. Yo empiezo a escribir con 14 o 15 años. Аз започна да пиша, когато бях на 14-15 години. Y de repente en ese momento pienso que quiero hacer un ejercicio en la escritura de libertad. Така в този момент реших, че трябва да направя нещо свободно. Seguramente por ingenuidad. Вероятно от наивност. Y decido hacer mi propio camino. Pienso en ese momento que quiero llegar a donde llegue por mí mismo. И решавам да си проправя собствен път, да стигна сам до там, до където съм решил. Entonces empiezo a leer y a escribir. И така започна да чета, да пиша и да пиша. И decido estudiar algo completamente distinto. Обаче реших да уча нещо напълно различно. Но имаш специално отношение към музиката, към ритъма. Tienes una actitud especial a la música. Sí, me gusta mucho tocar la guitarra y canto. Да, много обичам да свиря на китара и пея. Sí. He compuesto alguna canción. Дори съм и композирал, съм написал няколко песни. А притеснява ли те това, че... Преокупа? Да. Вече е много трудно да прочетеш стихотворение и да кажеш: а, това е от точно този поет. Те преокупа, ке я се мой дефисил леер ун поема и десир: си, este поема ес де este автор. Ке се е реконосибле. Че
Започват много да си приличат гласовете. Quilla las voces empiezan a aparecer muy semejantes, muy similares. Se parecen mucho. No entiendo la pregunta. ¿Las voces de qué poemas? Por principio. En general. Sí, bueno. En la poesía. Hay una cierta poesía que creo que es muy muy confluyente, ¿no? Es una poesía de lo inmediato, actual, en el que se habla mucho en primera persona de una experiencia muchas veces banal. Да, има такъв вид поезия, която, в която много често се говори от първо лице за нещо банално. Y es una poesía que a mí en general me interesa poco. Y това е поезия, която мен лично не ме интересува много. Pero al cabo del año que leo 30, 40 títulos de poesía nuevos, но в края на годината, когато съм прочел вече 30-40 нови заглавия siempre, на поезия, siempre encuentro poemas y poetas que me emocionan. Винаги намирам стихотворения и поети, които ме вълнуват, които успяват да ме развълнуват. Y suelen ser poetas que cumplen algunas de las cosas de las que hemos hablado hoy aquí. Y те обикновено са така са творци, са хора, които изпълняват някои от критериите, за които говорихме вече. Que además de haber descubierto en su imaginación una perla o un diamante, които освен че са открили в въображението си перла или диамант, han sabido pulirlos y sacarles brillo desde la tradición y desde la experiencia. Са умели да го полират и да изкарат неговия блясък така от своя опит. Благодаря. Нека да чуем сега и твоето стихотворение. Escuchemos tu poema. Vale. Voy a leer un poema que se llama Trilogía del Dios Viejo. Ще прочета едно стихотворение, което се казва Трилогия на стария бог. Y que es un homenaje a uno de los poetas que para mí es forman parte de mi tradición, que es Ángel Guinda. Y това е като така в чест на един от поетите, които аз така считам, че един от най-значимите, Ángel Guinda. La única victoria posible es sobre uno mismo. Todo lo demás es derrota. Si no tienes el poder en tus manos, procura tener el querer en tu corazón. No hay otra fuerza sino la voluntad. Las otras fuerzas o se derivan o se someten a esta. Трилогия на стария бог. Единствената възможна победа е тази над самия себе си. Всичко останало е поражение. Ако не държиш властта в ръцете си, опитай се да държиш обичта в сърцето си. Няма друга сила, освен волята. Другите сили или са производни, или са и подчинени. Всъщност Йорданка е един автор както на поезия, така и на разкази, доколкото разбирам. De hecho, me doy cuenta de que Йорданка е autora tanto de poesía como de cuentos. Влиза ли в някакво противоречие? Hay una contradicción. Двете ви занимания. Estas dos ocupaciones. Освен другото, което е изключително интересно, además, тя е защита, освен че е българска филология. Además de ser graduada en filología búlgara. Тя е защитила докторат за библиотечните системи, информационните възможности на парламентите от Европейския съюз. Ha defendido una tesis sobre ¿dónde está? Sobre sistemas bibliotecarios y las posibilidades informáticos en los parlamentos de la Unión Europea. Разнообразните интереси помагат или пречат? Los intereses tan variados ayudan o estorban?
Първо да благодаря на Рада Панчовска за тази специална вечер. Примеро, дар лас грасиас a Rada Panchovska por esta tarde tan especial. Плода от дървото, който току-що падна в стихотворението на Рикардо. La fruta, probablemente la fruta de este árbol que acaba de caer sobre el poema de Ricardo. Може би като знак, че плодовете на всеки труд си заслужават. Probablemente es un signo de que los frutos de cada trabajo valen la pena. Както и знаците, които остават. И también las señales que quedan. Нямам някакви граници, когато пиша. No tengo límites cuando escribo. O sea, no pongo límites entre la poesía y la prosa. По простата причина, че за мен един текст е предимно фонетика. Porque para mí un texto es sobre todo фонетика. Освен смисъл. Además de sentido. Харесвам звуците. Me gustan los sonidos. Важно ми е как са в съседство думите, подредени една до друга. Para mí es importante el orden de las palabras. ¿Cómo están ordenadas las palabras? И всъщност, ако има контексти, от които съм направена, те са предимно разговори. И си hay contextos en los que se basan, son conversaciones, son sobre todo conversaciones. Памет за дума, когато съм чула за първи път. Por ejemplo, memoria de una palabra que he escuchado en una conversación. Стихотворение, което съм прочела. Поема que he leído. Така, един разговор между поезията. Es una conversación entre la poesía. Много благодаря. Muchas gracias. Ще си позволя малко да сменя реда. И ора ме пермитире камбиар ум поко ел орден. Изключително съм щастлива, че днес ще се запозная с Иван Сухиванов, когато бих искала да поканя. Estoy muy feliz de tener la oportunidad de conocer a Иван Сухиванов, al que voy a invitar ahora a leer un poema suyo. ¿Leo primero el poema de Iván? Да, първо ще прочетем на български стихотворението. Primero vamos a leer en búlgaro. А вие го нямате. А, то си соло на... Добре. Соло на испаньол. Тогава ще го прочете Рикардо, а на вас ще ви задам един въпрос, който си мислим. Соло на испаньол. Lo vamos a leer. Кое е стихотворение? Да. ¿Cuál es el poema que vas a leer? Restauración de ánfora. Restauración de ánfora. No está. Y está, si no, Fiordos. Fiordi. Dobre. Sí. Pues leo... ¿Leemos uno cualquiera, entonces? No, Fiordi lo tiene. Sí. Fiordi. A mí... Да казвам ли за себе си? Да, ще ви... Да, бихте могли да се представите, защото аз не съм... Казвам се Иван Сухиванов. Я виво в Бургас. Последните години много се сближихме с семейството на Рада. En los últimos años hemos así hecho buenos amigos con la familia de Rada Panchovska. И така си гостувахме. Тя е идвала в Бургас. Ella ha venido a Bургас. Когато... идвах в София, тя ме забраняваше да ходя на хотел. София, ella me prohibía ir a un hotel, me invitaba siempre a su casa. Така че я познавам и в битов план, така се каже. La conozco también personalmente. Значи тя имаше крехко здраве, но железен дух. Su salud era frágil, pero tenía un espíritu de hierro. Изключителна работоспособност, просто... Muy trabajadora, era muy trabajadora, es lo que me llamaba la atención. И никога беше много скромна, беше отказваше да получава литературни награди. Но quería recibir premios de literatura. Да, а поезията е много качествена. И su poesía, en mi opinión, tiene mucha calidad. И какво да кажа за нея? Друго... Благодарим ви много, да. Gracias. За себе си, аз съм университетски преподавател. Yo soy profesor universitario.
преподавал съм по история на българската литература. Импартидо класес за история на литература в Булгара, después de la Primera Guerra Mundial. И по антропология и фолклор. И антропология и фолклор. Да. Доктор съм като Иван Ланджев по руска литература. Литература руса. Но за разлика от това, че той е неговата работа е върху Толстой, моята е върху една руска авангардистка. Yo he hecho mis investigaciones sobre una representante rusa de la vanguardia. Така, пише в бял стих. Escribo en verso blanco. Libre. Първата ми стихосбирка се казва Лакуни. Ако не знаете какво е лакуни, това са изтрити места, повредени места в текст. Son los lugares borrados que no se ven bien en un texto. Аз един вид ги възстановявам в стихотворението. Y yo pues recupero estas cosas perdidas en mis textos. И да не прекалявам, според мен ни аз съм от поколението на 90-те. Yo soy de la generación de los 90. Заварихме един изхабен тоталитарен език. Y nos hemos encontrado con un lenguaje desgastado del totalitarismo. Така че постмодернизма беше като реакция на... Así que el postmodernismo surgió como una reacción. Така че аз чух какво каза Иван Ланджев за постмодернизма, но мисля, че той изигра и положителна роля. Pero yo creo que él también tuvo un papel positivo. Да. Еми това е да прочета моето стихотворение. Pues ahora voy a leer mi poema. Казва се Фьорди. Се llama Fiordos. Не мога да го крия. Може би докато го търсите да дадем думата на Рикардо. Да. Си. Bueno, primero Рикардо, por favor. Fiordos. Rocas saladas. Con un perfil de una ola que lava las manchas blancas del mapa y nubes sin forma que evocan a continentes. Hela, América, atravesada por la sombra catedral. Atlántida, absorta en otras dimensiones. Por allá, la imaginación termina, pero roza siluetas con aureolas oscuras que se ponen tras del mar de Índigo, que penetra entre lo que sucederá y lo que se hizo eterno. Un sueño en el silencio inmenso encerrado en una caracola. Aquí, donde yo me entero de que quedo vivo. Не го откривам, затова ще прочета едно... No lo encuentro, así que... Така се каже испанско стихотворение. Voy a leer un poema español, por así llamarlo. Така. Толедо. В катедралата заседнах в сянката на мъж, измършевял от траяне. В мъранята на следобеда, сред вечност, изпечена от кръгове, слънца, прецедени през витражи, прожектиращи под алени клепачи, Бог и разговорите за нещо, дето все го няма, а животът се задъхва от катерене. Архангелите абдикират през богословска дрямка, като туристи в разгонени галактики. Сянката ми там, прахта над криптите, незаслужено ги виждах. Много благодаря. Muchas gracias. И сега много моля да дойде при нас Тринидад. Le pido que Ruiz, venga aquí a Trinidad Ruiz. Marcellán. Editora. Ой. Главен редактор. Ке е едитора. Главен редактор на издателство Олифанте, благодарение на който De la editorial Olifante. Разполагаме с наистина
това бижу. И gracias a ella tenemos a esta joya. Прекрасно оформена. Está muy bien diseñado el librito. И съдържанието вече разбрахме, el contenido, че ya sabemos, вълнува и българи и испанци. Apasiona tanto a búlgaros como a españoles. Тринидад е също така и основател и ръководител на един международен фестивал за поезия, Монкайо. Тринидад también es fundadora y directora de un festival internacional de poesía que se llama Монкайо. И на една международна награда за поезия. И de un premio internacional de poesía. Поезия на страха. Poesía del miedo. За което после ще попитаме. Aquí voy a añadir dos premios más, aunque no estoy muy de acuerdo con los premios, pero puntualmente se están realizando. Uno es Marcelo Reyes a la traducción. Има още две награди, които не са така, които се състоят не редовно. Едната е за Marcelo Reyes за поезия. Marcelo era mi compañero. Той беше моя колега. Durante 30 años. В продължение на 30 години. Tuvo hace 5 años un accidente con deporte de aire. En parapente falleció en una mala salida que tuvo. Той беше съпруг и в един нещастен случай на Делта Планер преди няколко години почина. Sí, y en recuerdo, en memoria de él, creamos este premio para ediciones bilingüe de autores extranjeros, porque en esta ocasión no se hizo bilingüe, pero hay otros números que se han hecho y se han editado así. Y es un poco en memoria y en recuerdo a Marcelo, que colaboró muchísimo conmigo en la editorial. И в негова памет учредихме тази награда, която по принцип е за двуязични издания, макар че това специално, което спечели наградата, не е двуязично, но я направихме в негова памет. Sí, y para todos los poetas jóvenes especialmente, quiero comunicar también que existe un premio que está abierto en este momento, la convocatoria. И също за всички млади поети бих искала да им съобщя, че има и друга награда. Тя в момента може да се кандидатства. Que se llama Premio Internacional de Poesía Joven Ángel Guinda. Която се нарича Международна награда за млада поезия на името на Ángel Guinda. Y que recientemente ha fallecido y es un poeta dentro de la editorial Olifante, pues emblemático, esencial, que desde el primer momento ha publicado toda la obra casi en exclusiva con la editorial Olifante, por lo cual estamos agradecidísimos porque es un enorme poeta. Който почина наскоро, но той е един от най-значимите имена на нашето издателство. Почти цялото му творчество сме го публикували ние и сме му много благодарни за всичко, което за всичко, което е направил за нас. No sé si se me permite hablar un poco de Rada, que va a ser muy breve, pero sí que quiero decir съвсем накратко за Rada, que para nosotros Rada Panchovska es la representación de Bulgaria desde hace 25 años en España y sobre todo en la zona del Moncayo donde yo vivo. За нас Rada Panchovska е така представлява България в Испания и най-вече в Moncayo, там където аз живея. Ella ha participado en los festivales internacionales de poesía Moncayo que has nombrado. Тя е участвала в международния фестивал за поезия в Moncayo, за който вече споменахме. Y además de residente en la casa del traductor en Tarazona. И освен като резидент в къщата за превод в Тарасона. También fue residente en la casa del poeta en Trasmoz. Също е така и като член на къща за поезия в Трасмоз. Y que nosotros creamos desde Olifante es la única casa de residentes poetas en España. И ние направихме единствената къща за резиденти, за живущи поети в Испания. Estuvo durante 3 años
en резиденция de un mes, de permanencia de un mes. В продължение на три последователни години тя е била по един месец. Para trabajar sobre su obra poética, escribía poesía, bueno, y teníamos intención de hacer un monográfico también de ella desde Olifante. Тя прекарваше по един месец, работейки по своята поезия. Тя там пишеше, твореше своята поезия, дори така имахме намерение да издадем монография нейна в Олифанте, от Олифанте. Bueno, y ahora ya si queréis que comentemos algo en concreto, Lili. Освен безкрайно много да благодаря за работата, която вършите. Además del mi agradecimiento por el trabajo que hace usted. Няма ли да прочетем стихотворение? Pues no vamos a leer una poesía. Sí, lo tengo aquí. Por favor. Bueno, el hecho de ser editor de poesía, que yo llevo pues prácticamente desde muy temprana edad, muy cerca de editoriales, de otras editoriales, y después ya a partir de los 20 años, bueno, en el año 1979. Значи аз съм така издател вече от много ранна възраст, от 79-та година всъщност издателството. Comenzamos con la editorial Olifante, precisamente con una obra de Luis Cernuda. Тогава започнахме издателство Олифанте с една творба на Луис Цернуда. Con unas cartas inéditas de Cernuda. Това са негови неиздавани писма. Dedicadas o escritas a un poeta portugués, Eugenio de Andrade. Които са посветени на един португалски поет, Eugenio de Andrade. Andrade. Bueno, a partir de ahí han sido 43 años de publicaciones. Оттам изминаха 43 години. Y claro, en este tiempo, el hecho de estar leyendo continuamente poesía de otros autores... И разбира се, през цялото това време, тъй като аз постоянно четях творчеството, поезията на други автори... De leer también a poetas, como se ha comentado aquí, la tradición, la originalidad, porque para mí la tradición también son los orígenes. Така от толкова четене и на традиционна, така и на задълбочаване в традицията, на оригиналността, защото за мен традицията е свързана и с произхода. A una se le contagia también un poco el trabajo, además de editora, pues de poeta. Човек се заразява малко и освен издател, става и поет. Y bueno, sí es cierto que desde muy pequeñita pues yo hacía mis pinitos en poesía. И да, истината е, че от доста млада така правя своите опити в поезията. Pero no fue hasta 2018. Но чак през 2018-та, cuando tuve esa necesidad de publicar un librito. Изпитах тази потребност, необходимост да публикувам книжка. Titulado Traducción del silencio, que hoy no he traído aquí. Което се нарича превод на тишината. Y luego tengo que decir que vivo en la montaña, en un monte del sistema ibérico de España. И също трябва да кажа, че живее в планината, така в една от испанските планински вериги. Llamado Moncayo. Което се нарича Moncayo. Y que, bueno, pues estoy rodeada de árboles. И аз съм обградена отвсякъде от дървета. Entonces, esa comunicación de la propia naturaleza con... И общуването с природата... Con la meditación, con el silencio, meditación, que tanto se habla aquí. Tishinata, за което толкова много говорихме. Esa necesidad de tener tus tiempos fuera de hora, de pensar, de no hacer nada, de revisar, de romper, de tirar, de volver a leer, revisar. Тази необходимост да медитираш, да мислиш, да напишеш нещо, да го скъсаш, след това отново да започнеш да пишеш, да мислиш. Me atreví a publicar también este libro que hoy hemos traído aquí. И така това ме доведе, така ми даде смелостта да издам и тази книжка. Y del cual Lili ha hecho una traducción de uno de los árboles. И Лили направи превода на едно от дърветата. На едно от стихотворението, което се има дървета. Para mí los árboles en esta publicación no son sino una excusa, un motivo de vida. За мен дърветата са едно извинение, мотив за живот.
de transmitir a través de esos silencios, de esos tiempos libres, de todo un fin de semana que me encuentro yo allí sola en el monte, con mis animales, con los árboles. Така да, човек да предаде настроението, което изпитва далеч, усамотен сред дърветата с животните си. Pues esas sensaciones y esas emociones están, bueno, de alguna manera filtradas a través de las raíces del tronco, de los ramajes y de las hojas. Тези усещания и тези впечатления сякаш се просмукват чрез корените и стъблата и клоните на дърветата. Bueno, uno de los árboles es el abedul. Едно от дърветата е бреза. Que también he visto por aquí en uno de los parques. И тук съм виждала в някои от парковете. Y muchísimas gracias, Lili, por la traducción. И много благодаря, Лили, за превода. No sé quién tiene que empezar. Empiezo yo, tú. Yo. Sí. Abedul. Hondo, calaste en mí como un golpe seco. Con la desnudez de tu blanca corteza. Las hojas húmedas abren zanjas en el río y unas ramas flexibles dibujan jeroglíficos en la hierba. No necesitas la montaña luminosa. Atraviesa el infinito y toma la mano que anuncia peligro mortal. Aunque la muerte olfatee, sigue en pie. Бреза. С голотата на бялата си кора, като точно попадение, проникна дълбоко в мен. Листата влажни правят ями в потока и гъвкави клони чертаят иероглифи в тревата. Не ти е нужна сияйната планина. Пресечи без края и поеми ръката, която вещае смъртна опасност. Макар смъртта да дебне наоколо, дръж се изправена. Okay. Много благодаря. Muchas gracias. И бих искала да помоля Аура, ме гостария Яна Генова, Яна, която е нашата домакиня, това прекрасно пространство. Да ни каже довиждане. Que se despida de nosotros, que nos diga adiós. Преди да ни е завалял дъжда. Antes de empezar a llover. Благодаря на всички за тази прекрасна вечер. Gracias a todos por esta tarde. В този двор са звучали много езици в последните пет години, но никога толкова много красив испански. Pero nunca es un español tan bello. Следващия месец ще може да чуете българска поезия в превод на хинди. El próximo mes ustedes podrán escuchar poesía búlgara traducida al hindú. Специални благодарности отново на Лиляна Gracias Табакова. Gracias a Лиляна Табакова. Освен всичко, което надявам се знаете за нейния принос към литературния превод и към изследванията на литературата. De todas sus aportaciones a la traducción literaria. Има едно нещо, което не знаете Hay за нея. Hay una cosa que seguramente no sabéis. А то е, че тя е посадила ето тези цветята. Es que ella plantó las flores que tenemos ahí. Защото в къщата за литература приемаме доброволчески принос. Porque en nuestra casa de literatura y traducción los voluntarios están bienvenidos. И понеже сме къща за литература и превод, специални благодарности на преводачката Станислава Савчева. Estamos en esta casa de literatura y traducción, un agradecimiento especial a la traductora de esta tarde, Светослава Савчева. И най-вече за това, че успя да преведе в крачка Бродски. Bueno, y sobre todo por haber traducido sobre la marcha Brodsky. Приятно вечер.